Или млада жена, или стар ревматизъм. Лежиш, а мисълта ти като у немец. Пълна и богата като готварница, дълга и безконечна като суджук. Суджук, с който във Виенският райстаг немците и маджарите бият по главата славянските депутати. А въображението ти като арапин. Силно и остро като тюмбекия. Тюмбекия, която е крайно полезна за краставите народи. Пламено и възвишено като дим. Дим, под който ние българите така сладко спим. Мислиш, пък се попротегнеш като философ. Прозевнеш се като дипломатин. Почечеш се в тила като политик. И ако ти позволи жената или ревматизма да заспиш, то спиш като кралимарка. Заспиш и сънуваш. Но какво сънуваш? Сънуваш, че светът прилича на кръчма и че гладните, трипавите, измръзналите народи са се събрали в нея и на колене въздават хвала Бахусу. Ако търсим символиката в историята,